Най-скъпите вечери са, когато ядеш в студиото. Когато имаш цел, когато знаеш за какво бачкаш. Когато трябва хем да ги накараш да гърмят, хем да ги накараш да се замислят. Когато търсиш баланса, баланса като цяло, без да се изгубиш в тях, без да се изгубиш в себе си. Хем го правиш за квартала си, хем го правиш целия свят да го види. Когато си го планирал години наред и накрая ти се случи. Чувствах, че си горе, че летиш далеч от всичко и всички. Доказваш на тях, но по-важното е да докажеш на себе си. Моиски, космосът е в краката ти.